Здравейте, пичове! Аз съм Иван Драмчев, както може да видите от името на канала ми. И днес ще си говорим за моят канал и какво ще качвам в него. Накратко, Channel Update. Така, аз съм Иван на 14 години от Пловдив и ще снимам клипове не за пари или за нещо, просто защото ми е кеф да правя нещо за вас и да снимам на тази готина игра. Ето това е декът ми, Lava Hound и балон, 5 левел, миньоните могат да ги направят 10. Това са моите легендарки. Нямам ето тези 4. Мисля да си купа електрото. Да, ще си имам на тази игра. Ще правя често опенинги, може би giveaway понякога. За новите евенти, като Clan Battle. Или ще правя Grand Challenge, турнири. И така, ако всичко това ви харесва, може да се сабскрайбнете, да харесате клипа и да го споделите с приятели. Чао, чао!